Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод, където ще се завърнем в Among Us, ама не точно такава, каквато я познаваме. И колкото и странно да звучи, името на тази игра е Slendergus. Български звучи малко странно, ама да. Това, което трябва да направим в тази игра е да оцелеем и да съберем 8 страници, с които да спечелим. Може да играем и синглплеер, може да играем и мултиплеер с приятели. Само че днес аз съм сам, разбира се, и ще играя самичък. Така че, без повече приказки, да започваме. А имаме и някакви туториали. С Q и E мога да си накланям главата. С левия бутон мога да включвам фенерче. С F мога да вентвам. Но това най-вероятно, ако съм импостър. Отварям и затварям врати с F. Shift за спринт. Ето така изглеждат страниците. И това е... Еми окей, може да започваме. За да играем на тези тук трудности, трябва първо да сме минали нормалната или beginner трудността, която разбира се няма да пусна. Ми добре. Започваме с нормална трудност. Олеле майко. Добре. Къде се намирам в момента? Аха, до emergency бутона. Аз съм забрал мапа. А пък и така като е 3D ми е малко объркано, да ви кажа честно. Ми, нека затворя тази врата. Къде съм в момента? То това място изобщо имаше ли го? Майко мила. А, да. Сещам се къде съм. Това Медбей ли се казваше? Охо, страница, help me. Взимам я. Знаете ли, че някой май влезе? Добре. Аз не затворих ли тая врата? Да му се не види. Някой издава звуци? А мога си? Не. Вентвам. Да, като вентна само се крия. God damn. Нищо не виждам. Ама той е близо. Излизам. Аз съм мъж. Какво стана, бе? А мога се на там, май. Добре. Идвам насам. Реактори или каквото и. Добре. Изчезвай. Насам няма страници. Къде съм? Къде съм? Не мога да се ориентирам все още. Няма страници, няма страници. А, ето една страница. Въй! Малкият чочко в гората, добре. Тази игра определено ще бъде брутална за игра. Заедно с приятели. Аз искам да го видя обаче. А мога са. Къде е? Мисля, че идва отсам. Ето го! Йопа, сипа Могус! Разкари се от мен! Още ли е зад мен? О, не. Това знаете ли, че май ме измами? Оу, шит. Тук трябваше да стреляш метеорчета, нещо такова. Много лошо! Нямам никаква идея къде се намирам. Leave me alone. Добре, взимам го това. Взел съм вече 3 от 8. Охо! 4 от 8! О, не, а мога да се идва. Вент! Няма вент. Къде ще... Я искам да вентна. Да видя дали ще мине Амогуса. Ето го! Yeah, boy! Абе, чш, разкарай се от тука, бе! Мизерник такъв! Създателя на тази игра много добре е пресъздал този звук. Ами мисля, че мога да изляза и да тръгна отново насам. И тук не съм бил.
Ето! No. Взимам го. О, не, чувам го. Демит! Не знам откъде може да ми дойде. Притеснявам се! Бележка! Беги! Беги! А мога са! Вент! Бележка! Звуците са толкова силни, че дори не мога да чуя това маняк откъде може да ми дойде. Не могу. Последна бележка ми остана. И ако не ето тук някъде, да не съм аз. О, не! Не мога да си чувам мислите! Няма бележка. Гадем. Това е много лошо. Последна бележка. Сега Бог знае колко време ще ми отнеме да я намеря. Не е тука. Това майдва. Не. Добре. Тук вече бях. И тук вече бях. Няма. Кафетерия ли съм? Къде съм? Тук май беше бележката. До мен. Айде бе, разкарай се бе. Бърз си обаче. Това ако е на по-висока трудност, ще бъде наистина трудно. Добре, излизам. Ето я. Айде. 50 метра. Газ. Айде. Уии. Импостърът е бил с... Ми, определено е бил с 7 минути и 14 секунди ми отне, за да го хвана. Тук, както ви казах, може да играете мултиплеер. Тук трябва да въведете кода. Синглплеера сега ни се отключи съси, което е по една страница само. Ами, нека го пробваме, въпреки че не вярвам да успея да го направя това нещо. Или ще ми отнеме супер много време. Този е по-бърз. И... се спамва само по една страница. Което значи, че трябва да обиколя абсолютно целият кораб, за да намеря тази една гадна страница. И след това да се пусне втората и така. Определено ще отнеме супер много време. Добре, тук няма нищо. Не съм сигурен дали този е тръгнал да търси. Или се включва само когато открия първата страница. Което определено няма да стане никак бързо. Така. Security няма. Добре, горе-долу започвам да се ориентирам кое къде се намира. Това е долната част на кораба вече. Тук няма нищо. Поне бележките са видими. Че ако бяха някакви малки, щеше положението да стане много тежко. Ох. Мястото, където най-често стават убийствата. Мале, разтропах се малко аз. Май не е тръгнал да търси. Щом не съм го чул. А пък е бил по-бърз. Хм.
бахти. Определено ще отнеме хилядолетия, докато открия и 8-те. Хубавото е, че мога да спринтирам и тичам наистина бързо. Тук има ли ве... Охо! Добре. Айде, спауна се! Едно от 8. Яба! То даже ме настъпи по главата. Абай, бе, няма да се крием. Аз така вече мога да се крия, иначе. Не мога с... Шатай зям! Проблемът е, че без фенер не мога да се ориентирам. То абсолютно нищо не свети. Аз няма ли как да оправя електричеството, бе? Ама го сама идва. Ама го се идва. Май. Я. Със сигурност идва. Добре. Излезе. Тук няма бележка. Една от 8, невероятно. Я мога с... Ще пробвам пак. Въпреки, че... Ако искам да успея, трябва да... действам наистина много бавно. Което, нали, няма как да стане, да? Защото... ще се изнервя, не съм дошъл тук да играя игра, в която да се крия нон-стоп. Ако играя с приятели, да. Така че, това е добра идея всъщност да напишете долу в коментарите. Дали искате да се събера с останалите и да я пробваме? Among Us, но е хорор игра. Добре, първата бележка. Бум. Айде, а мога се вече го чувам. Така. Идвам насам. Не знам откъде го чувам обаче. Не мога да преценя. Добре, влизам насам. Тук имаме ли вент? Имаме. Добре. Да си пазя стамината. Амогус. Тихо. Ще се справя. Проблемът е, че не го виждам. Уч! Така де. Виждам го май. Зад мен ли си? Не, отказа се. Добре, тръгвам в обратна посока. Я да видим тук. Няма бележки. Той има шанс сега да ми скочи отдолу обаче. Нали? Ето те пустиняк, мръсен такъв! Яба, мога с... Затварям ти вратите. Айде, лека. Мръсна газ насам. Ама то май се усети, бе. Дали не съм... Дали не ме заобиколим мизерника? Бележка. Не, не виждам бележки. Тук. Това поне е малко. Опа! 2 от 8. Айде! Проблема е, че се спаунват на... съвсем случайни локации. О, не. Той идва. Чух го. Чух го! Приближаваме! Видях го да отваря вратата. Юсъс! Разкари се от мене, бе! Влизам в електричности. Няма. Малко да вентнем. Яба, това много близо се чува. Ууу, амогус. Ей, гъс. Добре, отиде в другата посока. Да видим назам какво става. Не успях да оправя електричеството. За жалост. Тук. Ето го! 3 от 8. Аз съм господ. Така.
Идва, мога съм! Газ, газ, мръсна газ! Влизам в електричеството. Дали идва насам? Ще успея да се справя. Взима на карма! Никъде беше тъпата бележка! Няма да играя. Това е прокалнато. Еми хора, надявам се играта да ви е харесала. Ако е така, искате още на тази игра заедно с приятели, не забравяйте да жмите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бабай и до утре!